Новините днес ще видите. Рокади в екипа на кмета на Стара Загора Живко Тодоров. Честваме Йорданов ден. Съдът отказа да върне ски джамия на мюсюлманското вероизповедание. Подробностите в новините сега. Добър вечер! Вие гледате новините днес на телевизия Загора. Омбудсманът на Стара Загора Надежда Чакърова и областния координатор на ГЕРБ Радостин Танев ще са новите заместник кметове на общината. Те бяха представени днес от кмета на Стара Загора Живко Тодоров. Той съобщи, че причината за смяната на досегашните Иванка Сотирова и Йордан Николов е изразеното и от двама желание да се отеглят от постовете си. Вижте репортаж. Надежда Чакърова и Радостин Танев заемат съответно местата на заместник кмета по образование, здравеопазване и социални дейности Иванка Сотирова и на ресорния заместник кмет по транспорт, екология и чистота Йордан Николов. Двамата сменени бяха част от екипа на Живко Тодоров от първият му мандат до сега. Ключовата дума е подмладяване. Промените са отдавна обмислени, не са спонтанно взети решения. Имахме разговори с тях, че имат желание да се оттеглят в един момент. 11 години движим общината напред и съм с огромна благодарност за свършената работа, коментира Живко Тодоров. На тяхно място ще предложим двама души, които естествено, щом казахме думата подмладяване, са по-млади като възраст и смятам, че това е ключовото, защото всеки човек в крайна сметка, знаете, че особено в обществената работа има определен път, който трябва да измине. И след като измине този път, разбира се, трябва да му се отдаде и заслуженото за всичко, което е направено. Новите хора, които предлагаме, това са Радостин Танев на мястото на господин Йордан Николов и госпожа Надежда Чакърова, която всички познавате на мястото на госпожа Сотирова. През конференцията, на която бяха представени новите заместник кметове, започна с благодарности към Иванка Сотирова и Йордан Николов. Аз съм с огромна благодарност и към двамата за огромната свършена работа през това време. Така че от тази гледна точка не може да има никакви спекулации за повода, по който се правят тези промени. Пак казвам, те са отдавна обмислени, разговаряли сме и му дойде времето. Трябва, в края на годината си казахме, че ще правим тези промени, изчакахме да минат празниците. Затова отменихме и срещата преди Коледа, а пък и аз бях контузен тогава, така че сега вече всичко е наред. Досегашните заместник кметове обясниха личните си решения. Аз съм най-удовлетворена от това, което е било в общуването с представителите на тези три сфери. И това искам да пожелая и на бъдещите млади хора, че в работата човек трябва да бъде много отдаден. Винаги съм казвала, че за мен е най-важно, като вървя по улиците, никой не е постоянно и вече на този пост. Аз изчаквах да навърша тази възраст. Пожелавам на всички вас да я достигнете 70 години. Най-важно е човек да съхрани себе си и най-важното е, според мен, когато вървиш по улиците, хората да ти казват добър ден. Искам да благодаря на колегите, с които работим, с които се разбираме и най-вече искам да благодаря на господин Тодоров за доверието, което ми гласува, за това, че ме избра в екипа си. Аз трябваше да стана депутат от областен управител. Отказах се с декларация, дойдох в екипа му и съм работил с цялото си сърце и душа до деня, в който казах, че не мога, че ми е тежко и че вече искам да отдам време на бизнеса. Аз съм дошъл в бизнеса, искам да се погледна бизнеса, който е много добре, но имаме идея с моето семейство да правя нови проекти. И така, ще помагам, но първо трябва да се почина. Имаме ние пораснали внуци, искам да ги виждаме тях по-често, семейството е, това е най-важното. И трябва да ви кажа, че съм един щастлив човек от 1 януари
Това мисля, че велича. Радостин Танев няма да бъде повече областен координатор на ГЕРБ. Двамата заместници встъпват в длъжност от понеделник, 9 януари. Първото нещо, което ще направя е със сигурност да отида във всяко училище, градина, ясла, социална институция, абсолютно всичко, което е в ресора, на място, за да се срещна с както с ръководствата на училищата, така и с обществените съвети, така и с самите деца, ученически съвети, които са вътре, да се запознаем и да изведем съответно ситуацията точно към днешна дата. На място. Смятам, че това е задължително. Радвам се, че екипът, който е в общината и в ресора, е изпълнен с сериозни хора, професионалисти, на които знам, че можем да разчитаме и заедно ще можем да надградим това, което вече се е свършило. Радвам се, че с господин Николов имаме такава добра комуникация и можем да разчитаме един на друг за това, което предстои. Част от нещата, върху които сме се поставили като първи стъпки, са естествено, ще обърна специално внимание на незаконните сметища. Виждате, че както в града, така и по селата, те не са никак малко, контрола върху тях. Друго важно нещо, което сме се поставили, има различни възможности за иновации, които са в градския транспорт, система, която ще даде възможност много гъвкаво хората да плащат и да ползват градския транспорт. В крайна сметка една от основните ни цели в крайна сметка трябва да бъде това да направим градския транспорт максимално ефективен за хората, което ще влияе и върху екологията на всички нас. Срещи с кметовете по малките населени места. Пловдивският апелативен съд потвърди решение на Старозагорски окръжен съд, с което е отказана на мюсулманско изповедание София да му бъде върната собствеността на Ески джамия и терена, върху който тя е построена в Стара Загора. Апелативните съдии приемат, че не е установено, че Старозагорската мюсулманска вероисповедна община е станала собственик на сградата Ески джамия и дворното място, върху което тя е построена. Подробности. Апелативният съд отхвърля посочените от мюсюлманското изповедание София правни основания за собственост на Ески джамия, както и че тя и била отнета в периода 9 септември 44-1989, поради което мюсюлманското изповедание също не може да придобие правото на собственост върху тях по силата на правоприемство. Съдът намира също, че дори имотът да е бил отнет незаконно, неговото предназначение е до толкова съществено променено, че вече не съществува реално до размерите, в които е бил отнет, тъй като Ески джамия е архитектурно-строителен, художествен и археологически паметник на културата с високо културно-историческа стойност и национално значение със статут на народна старина още от 1927 година. Тя е свързана не само с мюсулманската религия, но и с християнската, доколкото в основите й са открити части от средновековна християнска църква и като такава е предназначена да задоволява трайно образователните и културни потребности на всички български граждани и е за общо ползване, което обосновава статута й на публична държавна собственост по силата на закона, а това води до невъзможност за реална реституция. Решението на апелативния съд подлежи на обжалване пред Върховния касационен съд в едномесечен срок от връчването му на страните. Окръжен съд Стара Загора наложи наказание на петима участници в организирана престъпна група, занимавали се с държане и разпространение на наркотични вещества в село Дъбово. Припомняме случая. Окръжен съд Стара Загора одобри споразумение, сключено между петимата обвиняеми, окръжна прокуратура и защитниците им. По силата на същото, всеки един от 18-годишните близнаци ще търпи наказание лишаване от свобода за срок от по 3 години, което е отложено за максималния изпитателен срок от 5 години. Майката на 18-годишните младежи на 38 години получи наказание лишаване от свобода в размер на 2 години и 6 месеца, което да изтърпи при първоначален общ режим, както и глоба в размер на 10 000 лева.
съдът наложи на 51 годишен мъж наказание лишаване от свобода за срок от 6 години, което да изтърпи при първоначален строг режим, както и глоба в размер на 25 000 лева. На 65 годишния КД бе наложено наказание от 3 години лишаване от свобода, което да изтърпи при първоначален общ режим и глоба в размер на 10 000 лева. За всяко извършено от обвиняемите престъпления им бе наложено отделно наказание, като със споразумението съгласно закона е определено те да търпят едно общо, а именно най-тежкото от тях. Пред окръжен съд всички обвиняеми се признаха за виновни по повдигнатите им обвинения. За всички е повдигнато обвинение за това, че са участвали в организирана престъпна група, като групата е създадена с корисна цел, получаване на доходи от престъпна дейност и с цел да вършат престъпления, държание, разпространение на наркотични вещества, както и отглеждане на растения от рода на конопа. Обвиняемият ПК е привлечен към наказателно отговорност за това, че в посочения период е образувал и ръководил организираната престъпна група, както и за държание, разпространение на наркотични вещества, а също и за отглеждане на растения от рода на конопа. Засетите растения и сухата растителна маса са открити на различни места – дворно място и къщи, находящи се в село Дъбово, Старозагорска област. От наложените още наказания ще бъде приспаднато времето, през което обвиняемите са били с постоянна мярка за неотклонение задържане под стража. Одобреното споразумение има последици на влязла в сила присъда. От 10 януари стартира подаване на данъчните декларации за доходите, получени през изминалата 2022 по електронен път, по пощата или в офисите на приходната агенция. За едноличните търговци и земеделските стопани подаването на данъчните декларации започва от 1 март и ще продължи до 30 юни. Началото на март 23-та, след подаване на данните от работодатели и платци на доходи, ще бъде пусната и електронната услуга за достъп до предварително попълнената декларация за доходите. Срокът за ползване на 5% от отстъпка за ранно онлайн деклариране и плащане е 31 март, а крайният срок за обявяване на доходите и плащане на дължимия данък върху общата годишна данъчна основа тази година е 2 май, първият работен ден след 30 април. За едноличните търговци и земеделските стопани подаването на данъчните декларации започва от 1 март и ще продължи до 30 юни. Това е срокът, в който и фирмите трябва да декларират корпоративен данък. Срокът за плащане на тези данъци е 30 юни. Йорданов ден, Богоявление, отбелязваме днес. По традиция старозагорския митрополит Киприан потопи Богоявленския кръст във водата на езерото в парк Йордан Капсамунов. Светия кръст от водите на езерото бе спасен от 40-годишният Руслан Мирчев. Той пожела на цяла България здраве и благоденствие и призова за опазване на българските традиции. Негово високо преосвещенство старозагорския митрополит Киприан отслужил утреня и свети златоустова литургия в катедралния храм Свети Николай Чудотворец. Точно по обяд тръгна литийно шествие до езерото в парк Йордан Капсамунов, където бе извършен богоявленски водосвет на бойните знамена на военните формирования от старозагорския гарнизон. Господин бригаден генерал, личния състав от военните формирования от гарнизон Старата гора за участие в тържествен водосвет на бойните знамена е построен. Командваш водосвета подполковник Вълев. Светия кръст от водите на езерото в парк Йордан Капсамунов, Стара Загора, бе спасен от 40-годишният Руслан Мирчев. Руслан е пожарникар в Опан, за трети път се хвърля за кръста. Той пожела на цяла България здраве и благоденствие. От Стара Загора, пожарникар съм в Опан. Пожелавам на всички да са живи, здрави, семейството ми, приятели, роднини и всички хора. Как се казвате? Руслан Мирчев. За кой път кръст? За трети. За трети път? С моите племеници, да. Колко? За кой път? За първи път ли плащате? Да, за първи. Огъня или водата? Моля? Огъня или водата? Къснатом сте пожарник. А, водата. Около 30 момчета се хвърлиха, за да ловят Христовия кръст днес Стара Загора. В Гълъбово пък кръста хвана Стефан Панчев. На 27 години от Стара Загора работи в Брикел. Стефан получи 100 лева награда от кмета на община Гълъбово Николай Тонев. Младият мъж се състезава заедно с Кристиян Габровски, Костадин Янев, Мирослав Димитров и Николай Митев. На 6 януари над 3000 старозагорци имат личен ден.
Още един паметен ден днес се навършват 175 години от рождението на гениалния поет и революционер Христо Ботев. По повод годишната община Стара Загора и Старозагорският военен гарнизон организираха тържествен общоградски ритуал. Бяха положени венци и цветя пред бюст паметниците на Христо Ботев и Хаджи Димитър в парк Митрополит Методи Косев. Началото на честването започна в 11 часа. Светла Тодорова, директор на драматичен театър Гео Милев, рецитира откъси от емблематичните творби на Ботев. Днешният ден е един от духовните празници, с които е белязана нашата историческа памет. Денят на Ботевото рождение. Ние сме в светлия миг на този 175 годишен юбилей. Днес щастливо ни озарява блясъкът на тази звезда, възвестила явяването на новобългарския гений. Ние го носим в душите и сърцата си. Пеем песните му и тръпки полазват по тялото ни. В ритуала взеха участие военния духов оркестър и знаменна група и почетна рота от 2-та Тунджанска механизирана бригада. На събитието присъства кмета Живко Тодоров, представители на институции и граждани. Венци на признателност пред паметниците на Христо Ботев и Хаджи Димитър от община Стара Загора. Един от най-видните български революционери и публицисти Христо Ботев е роден в Калофер, в семейство на даскал Ботю Петков и Иванка Ботева на 25 декември 1847 година по стар стил. С това се разделяме повече на сайта ни загоронews.bg. Приятна и спокойна вечер!